Добър вечер на 28 юни. Вие сте с новините на TVN. Ето как започваме. По-ефективно ли е авиационното пръскане срещу комари от наземното? Законът за шума, поредния, който не е съгласуван с бизнеса. Северното Черноморие се готви за ударен туристически сезон. РЗИ затвори детска млечна кухня в Русе. Причината е случай на заразяване на деца в детската ясла номер 9 с салмонела. Днес Дирекцията за безопасност на храните издаде заповед за временно прекратяване на дейността на млечна кухня. С подробностите включваме Дидо Илиев. Здравейте! Намирам се в двора на детска ясла номер 9, откъдето започва всичко. Любопитното е, че началото на случая е от 17 юни, от когато са сведенията за първото заболяло дете. На 19 юни то е хоспитализирано в болница Канефа в Русе, направени са изследвания на детето и на 25 юни става ясно, че то е болно от салмонела група Б. Веднага след получаване на известието от РЗИ Русе на 27-ми е извършена проверка на детска ясла номер 9, където има регистрирана разливочна за получаване на храна, приготвена от детска млечна кухня. Инспекторите не са констатирали несъответствие, свързано с безопасността на храните. В обекта е установено, че се спазва добра хигиена. Вторият известен случай става ясен на 28 юни, когато в Агенцията по безопасност на храните в Русе е уведомена за друго дете, което е заболяло на 24 юни и е хоспитализирано в болница Канев на 26 юни, със съмнение за салмонела, но вече има потвърждение за положителен резултат, че то също е болно от салмонела, така децата вече стават две. Какво става по-нататък? Днес в 10 часа в областната дирекция по безопасност на храните стават ясни още нови 4 случая на заболели деца. Те естествено са хоспитализирани в болницата, като само две от тях са заразоносители, а другите две деца развиват симптоматиката за салмонела. Това е към момента. Само че трябва да ви кажа, че родителите, които водят децата си в детската ясла, така не знаят точно за какво става случая. И всъщност те от нас, повечето мисля, че от нас разбраха, че в детската ясла има такъв бум на салмонела. Вижте подробности в следващия материал. Още в сутрешните часове млечна кухня, която доставя обяд на близо 900 деца, бе затворена. Екипи на регионалната здравна инспекция проверяваха обекта. Цялата храна, която приготвят за детските заведения, бе спряна и върната. Те са намерили някакво заболяване. Какво заболяване, нямам идея. Да, и са казали, че храната няма. Докато не се установи откъде е, храната ни наготвена тук, но не сме я носили. Носихме суха храна. Смут и паника обзеха родителите, които нямаха представа какво се случва. Почнахме да четем за симптомите на салмонелата, защото се притесняваме за нашите деца. Пуснати са изследвания. Очакваме резултатите. Детските ясли в Русе няма да затварят заради заболялото от салмонела дете от ясла номер 9, съобщиха от общинската администрация. До момента на излизане на лабораторните изпитвания от персонала, суровините и работните повърхности на кухнята. В началото на следващата седмица очаквам да имаме такива резултати и да предприемем действия. Вече екипа ще вземе решение, ще се предприемат действия при евентуална нужда от това. От областната дирекция по безопасност на храните коментираха днес за TVN, че са предприели необходимите действия по компетенция, създаден е кризисен екип с представители на агенцията, извършени са изследвания за установяване на броя на заболелите, хоспитализираните и контактните лица, както в детската млечна кухня, така и в детска ясла номер 9. В детска млечна кухня, между другото, работят около 30 души, от които всички са взети проби. Кога ще станат ясни пробите, може би ще разберем следващият вторник, когато посявките вече бъдат с някакъв резултат. За следващата седмица детските ясли в града няма да затварят, към тях ще постъпва храна, която ще бъде пакетирана, но не в детска млечна кухня. Това каза господин Дяков, който е директор на областна дирекция по безопасност на храните в Русе, така че децата ще продължат да се хранят, но с суха храна, докато трае периода на проверката. Благодаря ти, Дидо.
Голям пожар избухна тази нощ в русенския квартал Средна кула. Пламъци обхванаха сградата на бившето училище в квартала, която в момента е необитаема. Сигналът е подаден към 21 часа. На мястото пристигнаха 5 пожарни автомобила, а гасителните действия продължиха цяла нощ. Няма пострадали, но материалните щети са значителни. Напълно е унищожен покрива и паркета на сградата. Образувано е досъдебно производство. По неофициална информация, в сградата са пребивавали бездомници. Вероятната причина е битов инцидент. Комарите продължават да тормозят край дунавските градове. По-добро от наземното пръскане срещу хапещите насекоми е това с самолет. Това казват експерти в областта. Едно от предимствата на авиационното пръскане е, че препаратът се задържа във въздуха за по-дълго време. Защо обаче русенци не виждат самолети? 240 000 лева бюджет, 6 автомобила и многобройни пръскания и все още комари мъчат русенци. Алтернативен вариант има и то е авиационното пръскане. Ще бъде по-ефективно, защото ще се напръска огромна площ или може би, не може би, а примерно за едно определено време, примерно 2 часа, 2 часа и половина, ще се напръска целият град. Но, когато съм изпълнявал тази дейност, фактически приоритет се даваше за града на наземното пръскане, докато ни пръскахме по крайнините на Дунава, където също е развъдник на комари. От проблема страдат всички градове по крайбрежието на Дунав. В Силистра гражданите дори излязоха на протест. Протестираме, понеже всяка година не се взимат адекватни мерки по този въпрос специално. Тази година е пръскано 4 пъти, нито един път с самолет, което е най-ефективният метод. Според условията по обществената поръчка, изпълнител на договора е фирмата, извършваща наземното пръскане, а тази за авиационно е само подизпълнител. Значи преди общината общо взето си спускаше поръчката за третиране на комарите и се играеше отделно. Авиационните оператори играеха отделно на търга, наземното пръскане се играеше отделно. Но след това поради някакви изисквания на Министерството на народното здраве, някаква такава допълнителна документация, приоритет беше даден на тия търгови да играят хората, които разполагат с наземна техника. Цената за наземно и авиационно третиране е почти еднаква, казват от община Русе. Преценката е пред тези метеорологични условия, т.е. пред обилните дъждове, да продължим с наземните обработки. В бъдеще, при освобождаване на крайречните места, т.е. заблатени треставища, ще пристъпим и към авиационно третиране. А за максимален ефект пръскането трябва да е съвместно между отделните общини, както и Румъния. В тази връзка през 2016 година Асоциацията на Дунавските общини разработи проект за 1,5 млн. евро. Резултатът от него до момента е нулев. От понеделник, 1 юли, се затварят двете платна за движение по булевард Липник в отсечката от Ялта до Олимп. Ще се пропускат само автобусите на масовия градски транспорт и то без да спират. Тролейбусите и останалия трафик ще се движат по обиколни маршрути. Причината е започването на строителните дейности по булеварда. Трафикът ще се осъществява по обходни маршрути – по улица Никола Петков или улица Чипровци. В началото ще се работи по отводняването в района на надлеза. Ще бъде изпълнен и нов отводнителен канал между улиците Дебър и Мъглиш, който всъщност ще даде решение на проблема с наводняването на подлеза при ЖП линията, връзката между ЖП линията и булевард Липник. Знаете, че при залпови валежи там редовно става непроходим участък. Строителните дейности ще са с продължителност 30 месеца и ще се извършват на етапи. Движението на градския транспорт ще претърпи промени. Стартираме с южното платно, в северното ще се предвиждават само колите на градския транспорт, предвижда се само автобусите да преминават оттам. Тролейбусните линии ще минават по улица Съединение, Плиска и Тулча, като последна спирка ще бъде при кръглото на спортната зала и следваща спирка ще бъде при спирката на Млечна кухня. Тоест, междинните спирки няма да бъдат използвани от линиите, които минават по булевард Липник, с цел да не объркват гражданите, които ползват останалите направления. Очакванията са този първи участък да бъде пуснат до началото на новата учебна година.
Предвижда се цялостна рехабилитация на пътната настилка и тротуарите на булеварда, като ще бъдат положени нова пътна маркировка и вертикална сигнализация. Ще бъде подменено и цялостното осветление. Промените в закона за шума в заведенията трябва да бъдат съгласувани с представители на бранша. Затова апелират собственици на заведения. Основните промени, срещу които те протестират, са свързани с работното време и увеличените глоби. Пламен и Цветелин са собственици на заведение в центъра на Русе. Те са категорични, че новият закон ще навреди на бизнеса им. Музиката не винаги е основния проблем. Много често шума идва от разговорите между хората. В крайна сметка, ако няма социалност в едно общество, нали, няма как да се случват други неща. Собствениците смятат, че това е поредния закон, който не е съобразен с реалната обстановка в страната. Законът не е обмислен. Законът никой не се е допитал до хора, работещи в бранша. Защо е важно определени заведения в определени зони да работят по определен начин? Защо е важно да има музика, защо е, музиката е част от развитието на хората. За туризма да не говорим, за хора, които плащат стотици, десетки хиляди левове наеми по морето. Те са седнали една маса, изведнъж сервитьорът трябва да ги мести вътре на друга маса, пък сметки, работи, нали, куп неща са, които са доста трудни, нали, за да се случат, дори да не кажа адски неприятни, могат да доведат до загуба и така. Вчера стотици собственици и служители на заведения се събраха на протест срещу закона за шума. Те бяха облечени с фланелки с надпис «Няма да сме тихи» и настояха президента да наложи вето на закона, който трябва да бъде обнародван във вторник. Международните теми. Срещата на върха на 20-те водещи икономики в света започна. Основните теми, които обсъждат лидерите на G20 са икономика, климатични промени и сигурност. Домакин на срещата тази година е японския град Осака. За сигурността там се грижат 32 000 полицаи. G20 се провежда в момент, когато наближават тропически циклон, донесъл проливни дъждове. Дебатите по време на срещата в Осака включват търговската война между Съединените щати и Китай, напрежението около Иран, климатичните промени и инвестициите. Домакинът Шинзо Абе се обяви за подобряване на системата за многостранна търговия и преговори за икономическо сътрудничество. Една от най-очакваните срещи бе между президентите на Русия и Съединените щати – Владимир Путин и Доналд Тръмп, които потвърдиха, че имат за какво да си говорят. А съпругите на лидерите на G20 имаха съпътстваща програма. Те посетиха красивата градина, храниха риби и се возиха на рикши. Откриването на срещата на върха беше съпътствано от протест, организиран от неправителствени организации. Те настояха за повече информираност за климатичните изменения и за спиране използването на въглища. Някои от демонстрантите носеха маски на световните лидери. Конструкцията на моста Моранди край Генуа беше напълно разрушена. Припомняме, че на 14 август миналата година при рухването на част от моста загинаха 43 души. След инцидента стана ясно, че поддържащите стоманени пръти са били силно ерозирали. Днес първоначално бяха взривени два от пилоните му. За 7 секунди се срутиха 4500 тона бетонни стомана и обвиха района в голям облак прах. Събитието беше предавано директно от обществената телевизия в Италия. Преди това периметърът от около 300 метра около моста беше отцепен. Над 3000 души евакуирани, а движението по близките пътища забранено. През април следващата година на негово място ще се появи ново съоръжение. Очаква се това да бъде най-скъпият мост в Европа. Гореща вълна обхвана редица западноевропейски държави. В южната част на френския град Корпентрас бяха измерени 44,3 градуса по Целзий. 41,9 градуса са регистрирани в долината на Рона. Властите в Париж забраниха в сряда движението на стари и по-малко икономични коли, включващо столицата и 79 града около нея. Това се прави, за да се намали замърсяването на въздуха в горещините. В Испания предупредиха, че живакът може да достигне дори до 45 градуса в някои райони на страната, а един тинейджър почина от горещините. Повишен е рискът от пожари, а в Каталуния огнеборците вече се борят с горски пожар. Сключването на колективен трудов договор в сферата на началното училищно образование в Шумен пропадна заради искания за по-високи възнаграждения на учителите. Двете страни се обвиниха в извиване на ръце и липса на диалог.
Подписването на договора пропаднало заради нежеланието в него да се включи увеличение на основните възнаграждения на непедагогическия персонал. Този член касае увеличаването заплатите на административния персонал в училищата от новия бюджет от 1 януари 2020 година с по 3%. За това сме се договорили. Госпожа Радушева държи там да се вмъкне една думичка при възможност, което значи, че никога няма да има възможност и директорите ще казват няма възможност, ние нищо не можем да направим, край. Няма да се върви напред. Според Ема Радушева е имало и други условия, които не са по силите на бюджетите на всички училища. Те искат и повече дни за кръводаряване, те искат едно на три плащания за 24 май, за 15 септември и за Коледа в рамките на една средна брутна работна заплата за училището. Така че това, което са ви казали, просто не е истина. А всяка една допълнителна договорка е финансов ресурс. Нито едно училище аз не е да кажа, че заплатите не са минимални, не са на долната граница. И до сега винаги с анекс са давани допълнителни средства на училище с условието, че единствено и само за увеличение на работните заплати. Наистина ще настъпи едно напрежение в нашите структури. И ние от тук насетне ще се допитаме до нашите структури какви да бъдат следващите ни стъпки. На национално ниво е подписан колективният трудов договор, който рамкира взаимоотношенията между страните. Сключването му на общинско ниво цели договарянето на по-добри условия. Северните черноморски общини очакват по-добър туристически сезон от миналото лято. За разлика от Южното Черноморие, резервациите тук са направени отдавна и през юли и август местата за настаняване вече са заети. По всичко личи още от месец юни, че настоящия туристически сезон ще бъде така, пиков и може би най-добре в последните няколко години, които пък се характеризираха с градация на броя туристи и хората посетили въобще Шабленския бряг. Дори ако трябва да направим едно сравнение с този период, тези три месеца, март, април и май, тази година и миналата година, още тук имаме ръст около 20% на нощувките и гостите, които сме посрещнали. Наред с обичайните румънски и руски туристи се завръщат гостите от Полша, Чехия и Германия, които традиционно са летували в Каварненско преди повече от 20 години. Надяваме се тренда да се запази, ами очакваме да завършим с резултати подобни на миналата година, честно казано. Това са нашите така сравнително реалистични очаквания. Надяваме се, разбира се, на малък плюс, но не бих искал да го коментирам на този ранен етап. Много зависи как ще вървят резервациите в последния момент. Общо 220 000 туристи са почивали в Албена миналата година. Тази година се очакват повече български гости за сметка на руските, които ще са около 20 000 души. Първи пазар обаче си остава Германия с около 30% от всички почиващи в курорта. Две първи награди спечелиха шуменските балерини от 26-я международен фестивал на изкуствата «Утрин на звезда», провел се в Албена. Момичетата се представиха в раздел «Класически танци», като завоюваха първи награди във втора и трета възрастова група. Въпреки крехката си възраст, момичетата тренират усърдно по няколко часа на ден. Успехът на балерините от обединения детски комплекс идва на най-мащабния български фестивал. Конкуренцията не беше толкова елементарна, в смисъл лека, защото участници имаше от Украина, Русия. Знаем, че в балета в Русия и въобще бивша Русия винаги е било на ниво. И едно изкуство, което там се напие дестал. За да достигнат нивото на своите връстници, шуменските балерини прекарват по няколко часа на ден в залата. Вече 5 години Ванеса посещава репетициите. Въпреки, че изглежда дълго време, тя е сред най-новите попълнения. Давам си сила, може би, защото нарастваш както си в повече умения, нали, повече мускулатура, че дава издръжливост и така нататък. И наистина ми харесва като чувство. Намесва ми по-труди някои от движенията. Притесняваш ли се на сцена? Много. Съм всичко. Ами, самите движения, дали ще ги направя, ако сбъркам, какво ще стане и така нататък. С най-дългия стаж в залата е Олина Руменова, която от 3 годишна репетира. Танца ми е дал изключително много и продължава да ми дава изключително много, защото той ми даде дисциплина.
това да мога да работя в екип с други хора, спотяването на този екип. Ако аз се проваля, това означава, че провалям цялата група. Ако аз залитна, залита цялата група. Докато соловото аз отговарям за себе си, каквото направя, знам, че това са моите възможности. Момичетата са категорични, че най-безстрашни са, когато са заедно на сцената. Тогава грешките са сведени до минимум, защото танцът ги води. Още информация от Кристина Борисова и WebZone. Добре дошли в WebZone. Лятото е тук и ни изпраща слънчеви целувки. Но аз ще ви спася от джегата с любопитните ни новини. Особено с първата, която се отнася за ледовете в Хималаите. Оказва се, че те се топят двойно по-бързо от преди. Това става ясно едва сега, защото поради неизвестни причини повечето сателитни изображения оттам са били засекретени от САЩ. Наскоро декласифицираха документи и снимки и учените от Колумбийския университет успяха да създадат модел на топенето на ледниците. Така се разкриха притеснителни факти за състоянието им. Загубите в Хималаите се равняват на около 43 см годишно. Някои от ледниците губят до 5 метра от дебелината си всяка година. Учените твърдят, че глобалното затопляне е основната причина за ускорението, а топенето застрашава живота на над 1 милиард души, които разчитат на водата оттам като на основен източник. В Япония пък основен източник са плаващите слънчеви панели, като страната е и световен лидер в производството на електроенергия от тях. На островната държава са разположени 73 от 100 най-големи плаващи соларни панели в света. Най-много се намират на язовир в Инчихара. Те осигуряват енергия на 5000 домакинства, спестявайки над 8000 тона въглероден диоксид годишно. Едно от главните предимства на този вид панели е, че спестяват пространство, монтирани върху повърхността на езера и водни резервуари. Освен това, са около 10% по-ефективни от наземните такива, поради охлаждащия ефект на водата. Дори възпират водораслите, вредящи на популацията на рибата. Докато чакаме у нас да се сетят и да въведат масово подобни източници на електроенергия, ще ви кажа какви ги вършат в Русия. Екип от Томския държавен университет изпрати в космоса макет на стара Лада без покрив, за чийто волан е поместена снимка на шефа на Роскосмос Димитрий Рогозин. Точно както Илон Мъск изстреля в орбита кабриолет с манекен на Стармен. Руснаците обаче го направиха не чрез ракета, а с балон. Той отвел колата с изображението на Рогозин на 150 км надморска височина. Земната атмосфера приключва на около 100 км надморска височина и оттам започва космосът. Но Илон Мъск изглежда е попаднал на новината и я коментирал с думите: само не ме предизвиквайте на раб битка. Цяло предизвикателство обаче ще е осъществяването на препоръките на социолози от университета в Кеймбридж и Санфорд. Чрез проведено изследване те установиха, че оптималното работно време за психичното здраве на човек е 8 часа седмично. Тогава душевните проблеми намаляват с 30%. Използвани са данни за повече от 70 000 британци, събирани от 2009 до 2018 година. Специалистите предлагат и опции, като да се работи само по 2 часа на ден или годишна отпуска да бъде увеличена на няколко месеца. Няма да ви питам дали приветствате идеята. Всичко това може да се постигне чрез роботизация. Затова развиването на изкуствения интелект и роботиката не трябва да плаши и предизвиква опасения, че безработицата ще се увеличи. Дали ще се увеличи и броят на лисокотките? Какво е това ли? Ами, странна на вид котка, дълга около 90 см, с широки уши, къси мустаци и кучешки зъби. Тя броди из отдалечените гори на френския остров Корсика. Местните жители наричат тези животни котки-лисици, а изследователите от Националната служба за лов и дива природа в Корсика смятат, че те може да са нов, недокументиран вид, защото не са свързани с никой от познатите такива по света. Специалистите се надяват, че животното ще бъде признато и защитено в бъдеще. Аз обаче трябва да призная, че приключихме за днес. Страшен може да бъде разумът,
ако не служи на човека. Затова бъдете разумни и посетете сайта tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България за още новини. Желая ви вдъхновен уикенд. Ще се видим пак другата седмица. Чао! Това беше по-важното от деня. След новините вижте прогнозата за времето. А вашите сигнали и видеоклипове изпращайте на сайта tvn.bg. Лека и спокойна вечер, дами и господа!